Така, хора. Хора, имам проблем. Сложих буквално тук хора нещата. Има ли няма да повярвам? Абе, хора, защо и вътре е мокро? Шегувам се, бе. Тя иска да си направи хората две виришки за телефон. Едната ще се сменя, едната ви ще се сменя. Добре, защо може толкова хора бързо това нещо да свършва? Ще една дизелинка ще ги сложа. Така. Който изваря, значи това тя се избрала. Така, тези обички. Аз другите хора не искам да я затварям, просто така съм свикнала. Имам и пръсничета, но без това мъжкото, ще това мъжкото, тя не го искала. Мири. Така, сърчица. Опа. Коленца си избрала. Една падалка, където между другото тя е на вид. Малко буквички избрала. Хайра.